Здравейте, приятели! Аз съм Рамис, а вие гледате Fishing Files. Поради факта, че днес съм изключително надъхан да фана някой костур. Съм решил да използвам и двете си малки въдички. Едната е спинингова, другата е джигова. Поради тая причина възнамерявам да започна с две примамки. Не думай, Владко! На спининговата въдица много обичам да слагам в началото цикада, за да мога да препипам всички водни слоеве. А на джиговата малка примамка, отъждена с 2 грама джиглава чебурашка. Ето ми ги. На здраве! До дъно! Вече хвърлих няколко пъти с цикалата. За съжаление нямам никакви удари на нея, обаче виждам раздвижване по повърхността на водата. Заради това мисля да сложа на малко костурско попърче, за да пробвам евентуално дали няма да има повърхностни удари, което е и любимия ми начин на ловене. Днеска съм решил да експериментирам. С честа смяна на примамки и проводки. Така че ще направя някои проводки с попърчето. И ако нищо не се случва и там, продължавам нататък. Слагам воблер. Ако на воблерчето нищо не става, сменям силикон и ги търся в по-дълбокото. Американците казват ATT. What? Always try top water. Добре, продължавам с експериментирането. Мисля да мина към един малък тичингов воблер. И да видим дали не са в средния пласт. Ето го. Dual Spear Head Rookie. 30 смица. Любимия ни воблер за ултралайт в Гърция. Малък, туичва добре и лети като куршум. За съжаление, спининговата лица нямах абсолютно никакъв успех. Заради това преминавам към джиговата. Тук съм с влакно 0,2 по японската номерация. И просто лети надалече. Ще чакам да пропадна до дъното и започна с леки придърпвания на връхчето, да събирам примамката, за да ги чопля от дъното. Ултра тънкото влакно позволява много далечно изтряване на примамката и когато се лови от брега с леки примамки е изключително предимство.
Това е най-тънкото влакно, с което някога съм ловил. Ако искате, кажете в коментарите, кое е най-тънкото влакно, с което вие някога сте ловили. Много виждам раздвижване на повърхността. Заради това мисля пак да опитам с попърчето. Просто съм решил, че днес ще сменя максимално много и максимално често динамките, за да евентуално стигна до успех. Сменям мястото. Тук имах едно единствено калване и честно казвам, не изчезваше на червено парка. Добре, успяхме да излъжаме нещо. Сложих едно нано микро шано силиконче и панахме едно мнително баластриерно костурче. Силикончето е на Crazy Fish. Allure се казва, в най-малки размер, уникална примамка за микро риболов. Ето я. След многото опити най-накрая успях да излъжа едно малко мнително баластриерно костурче. Сега то срамота, обаче риболова от брега по Софийските баластриери е такъв. В момента костурите са забранени, аз ловя на позволена баластриера, така че не би следвало да има проблем. Обикновено не обичам да ловя риби по време на забраната, обаче просто вече толкова ми измъчи тая пролет. Студена, че реших да си пробвам късмета на костурите. Успях най-накрая да излъжа на малко костурче, сложих най-малкия силикон с много-много бавна проводка, която е по дъното. И най-накрая го закачих. Крайна сметка продължавам да ловя и ще се опитам да изчопля още някоя друга рибка. Охо! Много хубав удар, но за съжаление не се закачи на цикадата. Много жалко. Сега ще да ми правим стремето. Приятели, това беше днешния риболов сутрешен на Софийска баластриера. Определям го като трагичен полукапо. Успях да хвана едно костурче с най-малката примамка, която притежавам, а именно Crazy Fish Allure, Раче. Имах още един удар на предполагаемо по-голям костур, който беше на цикадата. Цикадата е на Lure Fence. Наистина много хубава цикада. Аз много обичам цикади, защото те са тип сърч примамка и търсят рибите. За съжаление, аз действително нямам много опит по баластриерите, но имам възможността да го поправя, така че ако ви е интересно да гледате други такива клипове, в които мога да ви давам актуална информация какво е състоянието на риболова по баластриерите, може да се абонирате за канала. Ако не сте го направили, като натиснете бутона subscribe, да ударите един палец нагоре или палец надолу, ако не ви е харесало видеото. Аз ще продължавам в опитите си за търсене на софийски костури, така че ще се видим отново следващия път. До нови срещи с Fishing Files. Ciao.